Живият огън на традициите ще гори в котел. Второто издание на фестивала е под надслов «Символ и ритуал» и ще се проведе от 23 до 25 юни. Специален гост ще бъде Теодосий Спасов. Миналата година на 24-25 юни в котел запалихме живият огън на традициите. Това е един фестивал, в който бихме искали да популяризираме, но основно и да покажем и да съхраним част от българското културно наследство, като занаяти, традиции. Много хора ни подкрепиха, както Институтът по етнография и фолклор с музей Камбан, Министерство на туризма, ЮНЕСКО България, много общини, много ансамбли. Всички те взеха безвъзмездно участие в първото издание на фестивала «Живият огън на традициите». Тази година под надслова на фестивала е символ и ритуал. Ще обърнем особено внимание на символите, втъкани от ръцете на българките през българката през вековете, в килимите, в шевицата. И тази година ще изградим в арт-инсталацията «Пътят на килима». Ще интерпретираме върху основни ритуали, загубени през вековете, като енюския ритуал, ритуала нестинарство. И ще се опитаме да разкажем за тези ритуали, за тяхната магичност, за това, което са представлявали и какво са изпълнявали през вековете. Във второто издание на фестивала в Котел участие ще вземат Нина Николина, Калин Вельов, ансамбъл Пирин, Национално училище по фолклорни изкуства Филип Кутев, а лице на фестивала за втори път ще бъде Теодосий Спасов. Надяваме се, че тази година ще създадем един празник на изкуството, а да съхраним онзи родолюбив дух в българина. И най-вече в младите хора. Изцяло сме адресирани към младите хора. Второто издание на фестивала «Живият огън на традициите» ще се проведе в три поредни дни – от 23 до 25 юни в парка Изворите в град Котел. Събитието се осъществява с подкрепата на Министерството на туризма, ЮНЕСКО България, Институт за етнология и фолклористика с етнографски музей, БАН и други. Организатори на фестивала са Фондация Пътят на траките и Община Котел.